Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Добрич отбеляза тържествено 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Хиляди добричли присъстваха на празничното шествие, което премина през центъра на града. Празникът започна с поднасяне на венци и цветя пред паметника на светите братя Кирил и Методий в центъра на Добрич. По традиция, шествието беше водено от над 120 годишната икона на първоучителите, носена от ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий. С ритуал за предаване на знамената, випуск 2017 предава флаговете на учебните заведения на следващите абитуриенти. Слово за празника произнесе заместник кмета на община град Добрич, доктор Емилия Баева. Има нещо уникално, неповторимо, трогателно и толкова истинско в желанието на българите да търсят и да декларират родовата си принадлежност векове наред. Именно датата 24 май е безспорната проекция на потребността и стремежите на милиони, които столетия са се вливали в този енергиен обмен, съхранил ни като нация. Второкласничката Гергана Тодорова от средно училище Свети Свети Кирил и Методий изпълни пред съгражданите ни вазовото стихотворение «Аз съм българче». До нея в народни носии застанаха нейните родители. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубости, блага обилна, е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, в край свободен. Аз живея всичко българско и родно, любя тача и милея. 25 автора оставиха творбите си в пощенската кутия в клуб The Maze. Тя бе отворена на 24 май, деня на българската просвета и култура и славянската писменост. На събитието присъстваха както автори, така и хора дошли да се забавляват. Макар началото да тръгне срамежливо, с напредването на четенето дори се образува опашка от желаещи да споделят това, което са изтеглили от кутията. Организаторът Илияна Христова каза, че това няма да бъде единствената вечер, посветена на авторското писане и четене. Идеята е, че всеки ще вземе произведение на друг и ще видим как ще се получат емоции и така нататък. После ще се радвам да дискутирате помежду си и така. И се наслаждавайте на всяка една разказ, стихотворение, поема или каквото и да е. И ще помоля, който е най-смело да заповядам. Не ми се прибира, не ми се прибира точно сега, когато комбайните жърват в главата ми. На зрелите хлебни полета, не ми се прибира ухаяността на земя, обоена и топло. Примамващи нозете ми боси да стъпят. Не ми се прибира тук. Ако знам, че след като заспя, ще сънувам залеза, очите си ще сложа под клепачите. В комина, ако вляза и се озова на хубави поляни, ще скоча в небесата, досега незабелязани. Гората синя ще пребъде, в изораното поле ще лея спомени за никъде. За себе си ще премълча на другите. И с хитър поглед, истински ще наценя доверието. Съвместен фолклорен концерт на ансамбъл Пирин и ансамбъл Добруджа ще се състои на 2 юни от 18 часа и 30 минути в летния театър на града. Идеята за съвместната изява е на кмета на Добрич, обясни главният художествен ръководител на ансамбъл Добруджа Стоян Господинов. Успяхме с Данислав Кихайов да създадем една концертна програма, в която ние ще покажем Добруджанската етнографска област, Тракия, Северняшката област, а те ще покажат Пиринския регион с шопски танци също. И за финал, така една
малка тайна, с главния художествен ръководител на ансамбъл Пирин, който е и певец, заедно с двата оркестъра, нашия и техния, и с двата хорови колектива ще представим нещо общо, което ще бъде изключително приятно така за нашата публика, която ще ни наблюдава в Летния театър. Повече от два месеца двама млади добричлии – Петър Недялков и Владимир Стохоров – качват клипове в интернет, в които изпълняват с ирландска флейта и акустична китара популярни песни и мелодии от филми. Името «Лудница» е избрано от приятелката на Петър. По думите му, това е смесица между гора Ут, където основно записват песните, и Лудница. Избрали са инструментите, които харесват най-много. Постоянно разширяват репертуара си с песни на различни известни групи, като освен това правят и авторски парчета. Казват, че харесват различни стилове и проектът им дава свобода да изразят себе си. Първоначалната идея беше да сме изцяло интернет група, да пускаме забавни клипчета, да забавляваме хората, но в последствие получихме страшно много отзиви от различни градове, дори от различни държави. Групите, на които правихме кавъри, група Грае, руснаците, бяха страшно удивлени от нашия кавър, който направихме на тяхна песен, която се казва «Зимна сказка». Направихме и много страхотен кавър на немската група Лукъм. Те също бяха страшно очаровани от факта, че в далечна България някой им прави, нали, техен кавър с тези групи. Ние гледахме в интернет, няма други хора, които са пробвали да правят техни кавъри, техни парчета, са много готини групи. И обзето на нас не се получи страхотно и групите останаха страшно доволни. Има ли песен или стил музика, която не би била подходяща за това да я пресъздадете с флейтата и с китарата? Абсолютно не е според мен. Да. Може би всеки един стил или песен може да се интерпретира по някакъв начин с флейта и с китара, за да звучи интересно. Да, все пак говорим за фолк музика, за народна музика, може да си позволим абсолютно всякакви експерименти с абсолютно всичко. Да. А примерно български фолклор? Абсолютно да, даже имаме идея да направим нещо точно българско фолклорно, но сега ще го запазим в тайна и чакайте за нали скоро време. Профилирана гимназия Райко Цонче в Добрич изпрати випуск 2017. Тази година в учебното заведение завършват 21 ученици, разпределени в две паралелки – по туризъм и предприемачество. За четвърта поредна година бе връчена и наградата «Наследници» на Райко Цончев. Плакет за отличие и стипендия от 1000 лева тази година получи Айшен Кязим. Наградата се връчва за отличен успех и активна извънкласна дейност. Тя бе инициирана от правнука на патрона на училището – Боян Цончев, който днес живее и работи в Великобритания. Имам един герой, който следвам или престанно тичам след него. Точно това всъщност исках да ви кажа. Да имате и вие този същия герой, който имаме аз. И това да сте самите вие, било то след 5 или след 10 години в живота си, и непрестанно да следвате този свой герой. Както казах в началото, със сигурност ще има отчаяние в живота. Със сигурност ще падате, със сигурност ще има нещо, в което не ви бива, но винаги падайте напред, ставайте и не преставайте да бягате след вашия герой. Утре ни очаква променлива облачност. Ще духа слаб до умерен източен вятър. Минимална температура за Добрич 11 градуса, максимална 21.